Let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling. Я да видим какво пише тук. Я обърни. Да пеем коледни песни и да танцуваме. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Тате слезе да вземе багажа. Дойдохме да се вземем багаж от България. Пристигнал е. Нашия ще го пратим по-късно, че чакаме още някакви неща да ги подготвим. Ето е зовето тук отзаде. Да, сега ще отидем. Днеска пак ще разходиме малко по магазините. А след това в къщи ще се събираме с приятели да хапнем за Никол ден. И да поздравим всички именици. Кажи честит имен ден! Честитен ден! Точно така, честитен ден на всички, които празнуват днес. Бъдете живи и здрави, да ви носи късмет името ви, да ви пази. И така, ние се купихме вчера скумрия, днес ще си я сготвим. Аз сутринта сложих да сваря ни картофи, за може да е стинат до вечера за картофена салата. И ще хапнем това. Скумрия отдавна не сме яли, на мен се идеше в интерес на истината. И така ще отбележим днешния ден. Сега ще разходиме малко, не съм сигурна точно. В неделя магазините тук затварят по-рано, в момента е 12:20. Магазините затварят по-рано, обикновено до 4, така че не знам точно колко ще имаме време да обикаляме, но ще разходиме малко, след това ще приберем да се сготвим. Кажи, мал. Но тате. Тате, взима багажа, мам. Харесах едни чершафчета за Зоу и за стаята и имаш такива перденца в уебсайта, обаче са out of stock. Така че надявам се поне в магазина да има може би някой наличен брой останал. Ако не, ще търсим нещо друго, малко по малко да я понаправим, нали, да изглежда по-добре и някакви аксесуари да вземем. Порочах, искам и някакви стикери да взема за стената. Какво стана? Кое те боли? Кое те боли? Коремчето. Коремчето те боли? Гладно ли е? Затова ли те боли? Добре, да го нахраним, искаш ли? Да. Добре. Понеже ме питахте къде работя в момента, работя като готвач към училище, за тези, които не са разбрали. И го работя това от една година някъде. Преди това, всъщност, моето майчинство изтече, когато Зоу беше на 7 месеца и си търсих нещо почасово, парт-тайм, което да можем да съчетаваме с работата на Здравко. Той тогава беше на друга работа, в момента сега е с мен и работи на друго място от март месец. Като в момента той кара само нощни смени от понеделник до петък. Преди имаше и дневни смени и беше малко по-сложно с намирането на работа. И си намерих такава, която бяха щастливи с това да се съобразяват, понеже аз и още кърмих тогава. Бяха щастливи с това да се съобразяват кога мога да ходя аз и им казвах кога, в кои дни мога да ходя. Съответно в тези дни Здравко гледаше Зоу. Той работеше тогава по 3 дни в седмица, 12 часови смени. Търсехме си тогава нещо, което да може да го съчетаваме. Бяха щастливи с това аз да ходя да работя само в дните, в които Здравко е почивка, за да може да ги съчетаваме нещата и той да гледа Зоу, докато аз съм на работа. Решихме да го направим така, защото искахме той да прекарва време с нея, не да съм само аз с Зоу и те да заздравят, да им се отръсят добре на отношенията. А не, тя да е само с мама и после като види тати да не го иска. Като също така, на мен това много добре ми се отрази да започна аз работа, да се срещам с хора и да не сменям само памперс по цял ден. И така, след това започнах тази работа, на която съм в момента и много ми харесва. Харесва ми това, че всички ваканции, понеже за другата година, сега април месец ще тръгва на училище.
За момента ще е за 2 дни, но ще кандидатстваме и за още часове, за да може да ходя от понеделник до петък. Но когато тя е във ваканция, аз също ще бъда във ваканция, ще можем лятото да се прибираме до България и така. И няма да се притесняваме това кой да я гледа, защото ние сме си само двамата тук, няма никой друг, нали, кой, на кой да, кой да може да я взима от училище или да я гледа. И така, успяхме да ги съчетаем нещата. Мен ми харесва това, което правя. Сме в Рексъм и дойдохме, намерих перденца за да стаята на Зоби, такива каквито исках. Съвсем ще имаш един останал пакет в магазина и го намерихме, взехме си го. Така че Зоби ще има матчинг, перденца и чершавчета. Сега сме дошли до Home Bargains, ще разгледаме. Тук си взимаме дни нудълси, за които мога да ям по режима, който ползвам. Опс. Ще ви ги покажа после. Добре, мамо! И в Морисон са 2 паунда, тук са на 1 паунд. Така че след дано да има останали, да си взема няколко пакета. Правите огъня? Mm-hmm. Браво! Нали? Mm-hmm. Топли ли? Добре. Топли? Пали! Hold up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Isn't that amazing in Christmas times? We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the windows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and is coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Как се казва? Чакай да видим как се казва. Я да видим. Жана Помпон лети с балон. Се казва. Пише за Зои. Приятен полет, Жана Помпон. Ще прочетем ли сега далека наш, мамо? Ще прочетем ли? Айде ходим горе сега да се къпиш и след това ще прочетем книжката. Давай нагоре, взимай нагоре. Риба
която я направи Здравко на огъня, който ви снимах малко кадри от него. Много, много вкусна стана, много добре беше. Зохи изяди цяла скумрия. Мисля, че има кадри от порцията и се вижда колко е голяма. Абсолютно всичко се изяди, ама абсолютно всичко. Като цяло не е претенциозно към храната и много добре се хапва. Мисля, че защото никога не сме я назорвали за това колко да се храни, дали когато се еде, еде повече, когато се еде, еде по-малко. Тя е захранена с по метода на захранване, водено от бебето, така че не е била и на пюрета. И може би просто е била вкусна храната, но като цяло не е претенциозна и си еде абсолютно всичко. Супи също много обича. И така, много добре беше вечерята, много хубаво стана, нашите приятели се тръгнаха. И сега Зои вече си е в леглото. Багажа ще се го отворим утре и ще ви снимам да видите какво са ни пратили. Като отворихме тази книжка за Жана Помпон, това е втората книжка, която имаме. Първата беше Коледна история и я получихме миналата година. По това време пак беше, мисля, че декември месец. А сега, нали, втората история, тя точно ми излезе съвсем, съвсем наскоро. И много сладки истории са, може да ги погледнете. Мога да ви оставя линк отдолу към издателството. Мисля, че беше Соки и Моки Букс, нещо такова. Но мога да ви оставя отдолу линк в дескрипшена. Ако съм забравила, може да ми пишете отдолу в коментарите и ще го добавя, защото понякога съм много разсеяна. Но това е. Сега възнамерявам да влеза да се изкъпя и аз и да си направя може би нещо по запиене, да седна да обработя в видеото и зависимо от това колко часа стане, дали ще ни остане време, със Здравко може би ще гледаме някой филм. И така, това е от нас. Целувки, лека нощ!